Здравейте, приятели! Искам да споделя с вас две книги, които откликнаха на търсенето ми как да задържа по-дълго вдъхновението и ентусиазма си и как да го живея този творчески живот, без да изпускам нишката и да се обезкуражавам. Който се е самоопределил като творец, знае за какво говоря. И така, Елизабет Гилбърт. Тя е супер известен автор на "Яш, моли се и обичай", но също така и на "Магията да твориш". Ето какво казва: имате ли смелостта да извадите наяве съкровищата, скрити във вас? Аз не знам какво се скрие във вас. Може би самите вие не знаете, макар да подозирам, че сте ги зървали. Но със сигурност във вас е тъй нещо прекрасно. Казвам го с цялата си увереност, защото вярвам, че всички ние сме ходещи хранилища на заровени съкровища. Убедена съм, че това е един от най-старите и щедри номера, които Вселената си играе с нас, хората, за свое собствено забавление. Вселената скрива чудни бисери дълбоко във всички ни, а после гледа отстрани, за да види дали ще ги открием. Творческият живот, това е търсенето на тези бисери. Смелостта да поемем това търсене носи изненадващи резултати. Тях наричам магията. Това е цитат от книгата. За разлика от другите книги за самосъвършенстване и духовни пътеки за намиране на себе си, тази книга ме изпълни с някаква лекота и радост, бих я нарекла дори озаряваща книга, която някак си те валидира в страховете, в радостта, в целия шантав път на създаване на творчество. Според нея, творческите идеи са безплътни енергийни форми на живот, подобни на растенията и животните, но нямат материално тяло, но пък имат силен импулс да се проявяват. Тази мисъл на мен ми е много привлекателна, защото ме лишава от товара на отговорността да генерирам идеи. Представям си ги като вече генерирани в информационно поле, вече съществуващи и търсещи нас. Само нашето усилие, нашия креативен потенциал могат да ги изведат от това ефирно състояние до действия и осъществени проекти. Любимата ми част е: понякога идва ден, в който вие сте достатъчно отворен и спокоен, лишен от всичките си страхове и демони, защитните ви сили се отпускат и тогава се промъква идеята. Изпраща ви физически и емоционални сигнали, тръпки в стомаха, настръхване и чувство за обсебване и влюбване. Всичко, което правите, ви напомня за идеята и тя не ви оставя на мира, докато не получи цялото ви внимание. И тогава в един миг ви пита: искаш ли да работиш с мен? И имате две възможности за отговор. Книгата е разтоварваща, много лесно се чете и ще ви даде потвърждение на пътя, който сте избрали и ще ви облегчи съмненията просто. Другата книга, за която искам да разкажа, е "Пътят на твореца" на Джулия Камерън, или "Духовна пътека към по-висша съзидателност", или "Ръководство за преодоляване на творчески кризи". Книгата представлява 12-седмично предизвикателство с задачи, които решаваме постепенно всяка седмица. Концепцията й се състои в нашето преобразяване чрез процес на привличане на великия творец, наричам Бог в тази книга, което, ако семантиката на тази дума ви отвлича от същината на идеята, може да я замените с друга дума, примерно поток, разум, вселена, творец. И така, с привличането на Вселената за възстановяване на вашите собствени творчески сили. Просто следвате указанията и постепенно идва пробивът. Отпадат блокажи, парализи, страхове. Това е поредица от духовни упражнения, които ни хармонизират с съзидателната енергия на Вселената. Ако сте запознати с NLP практики, тази книга аз я откривам като една по-нежна и по-търпелива версия на някои от тези практики. И така, как да използваме тази книга? Първо, в книгата има предложение за договор с себе си. Подписваме договор с себе си, за да се чувстваме ангажирани към цялата работа, когато ще свършим със себе си. И така, работейки по предложените методи, изпълнявайки предписаните задачи, в нас започват да се случват някакви промени. И главната в тях е отключване на синхроничността. Някак си се синхронизираме с Вселената и тя подпомага този наш процес.
просто го умножава и всичко се случва с лекота. До някъде това напомня на отваряне на шлюз на напоителна система. Просто дигате преградите и потокът тръгва. И сега към задачите. Две са основните задачи, основните средства. Сутрешните страници и творческите срещи. И двете се прилагат през цялото време. Сутрешните страници. Това са 3 изписани на ръка страници, където давате воля на потока на мислите си. Буквално дренирате мозъка си. Няма точни правила. Тези страници нямат за цел да бъдат изкуство, творческо писане или нещо специално. Незначителни, глупави, елементарни, каквито и да ви се сторят, вие просто ги пишете. През първите 8 седмици не ги четете, затваряйте ги в плик и просто ги оставете на страна. Пишете ги в тетрадка и не ги поглеждайте. Понякога тези страници са негативни, глуповати и така и трябва да бъде. Просто изкарвате буклука, прочиствате, дренирате мозъка от затлачени пречки, блокажи. Това е целта им. Самата Джулия Камерън казва: правя ги сутрин. Всъщност пия студено кафе от предната вечер, за да не се бавя с варенето на кафето. Пише 3 страници за всичко и всички. От малкото до огромното. Писането по този начин е един процес на прочистване. Сякаш имате мъничка метличка и я разкарвате във всички кътчета на съзнанието си. Така може да бъде... Забравих да се обадя на сестра ми вчера. Не съм купила котешка тоалетна и така нататък. Така тя минава през цялото ви съзнание, тази метличка, и ви помага да се отървете от излишното. Освен това, много често те ще бъдат написани от вашия вътрешен критик. Всеки има вътрешен критик. Самата Джулия Камерън казва за своя: моят се казва Найджел. Тя му дала име. Една добра идея, според мен. За нейния Найджел е британски гей, интериорен декоратор и няма угодие този Найджел. Ще напише нещо и Найджел ще каже: о, това е толкова скучно. Никой няма да се интересува. Но се научих да казвам: благодаря ти, че сподели това, Найджел, и продължавай да се движиш. И така мисля, че съмнението в себе си е част от това да бъдеш творец. И откривам, че че мога да го преодолея, като превърна моя критик в малък анимационен герой. Сутрешните страници имат за цел да ни научат да не правим преценки за себе си, а просто да творим. Вникване в себе си, прозрение, интелектуален комфорт, вътрешна сила, промяна. Просто страниците ни извеждат от отчаянието и ни сочат решения. Творческия мозък е детето в нас. Той мисли в модели и нюанси. Логичният мозък е нашия цензор, разумният глас, който обикновено се страхува от неяснотата. Другият основен метод в пътя на Твореца са творческите срещи. Творчески срещи с себе си. Става дума буквално за развлечение, 2 часа седмично, специално посветени за създаване на творческо съзнание. Това е обратното на сутрешните страници. Ако в сутрешните страници пишем и предаваме, осведомяваме света за своите мечти, разочарования и надежди, то творческите срещи са нашия ресивър. Правим ги, за да получим, за да приемем, за да се отворим за прозрение, за вдъхновение, за идеи. Какво точно представлява творческата среща? Това са няколко часа седмично, които специално си ги отделяме и ги посвещаваме за изграждане на нашето творческо съзнание. Да си напълним кладенеца, както казва Джулия Камерън. Екскурзия, среща, разходка по плажа, посещение на любимо място, галерия, спектакъл. Не водите никого, освен себе си и Твореца във вас. Четенето и преминаването през 12-седмичното предизвикателство на Джулия Камерън може да направиш сам или сама, а можеш и да споделиш с други в група, както често се случва в 30-годишната история на тази книга. Тези групи или клъстери, както препоръчва авторката, се състоят от равнопоставени членове, без ментори, водачи или учители, контролирана среда, където отбелязваш само напредъка си и споделяш само това, което решиш. Аз започнах да пиша моите сутрешни страници и те каня в моята група.
ако имаш нужда да си върнеш връзката с твоята съзидателна сила. Можеш да ме намериш през контактите в сайта ми mararadeva.com. Очаквам да ми пишеш.